Колеги, от сутринта се опитвам да ви обърна внимание, че приемаме един законопроект, който е много важен. Ако продължаваме да приемаме така текстовете само защото за да угодим на част от народните представители от Народното събрание, ще приемаме един законопроект, който няма да е работещ, няма да изпълнява предназначението си. Моето предложение е да отпадне и може да служи за основа на изграждане на строеж, го правят чисто технологично поради простата причина, с том като още от началото сме казали, че преместваеми обект е обект, който няма характеристиките на строеж, допълването на края само за основата дава възможност на контролиращите органи да изнудват онези хора, които по една или друга причина си направили някаква основа. Основа, въз основа на който след като вече излезе акта за събаряне на жилището или съответният заповедта, която ще издаде ДНСК или общинската администрация, само може да се изправи чрез съда. Значи вие пращате хората още веднъж към инстанции, където да имат излишни разходи. Затова ви предлагам, за да премахнем всякакво двусмислие. Вие решавате. Благодаря ви. Благодаря ви, уважаеми господин Аталай. Друга реплика?